merde. Voilà, c'est des choses qui arrivent. Et tout le monde les applaudit, bien sûr. Det var en uppspelt Jean-Claude Juncker som hälsade deltagarna i toppmötet i Riga förra veckan välkomna. Först fick EU-kommissionären Cecilia Malmström en liten tillrättavisning. Sen var det dags för statsminister Stefan Löfven att få en örfil. Och på den vägen fortsatte. Sen skulle slipsarna jämföras. Och Ungerns premiärminister Viktor Orbán kallade Juncker helt enkelt för diktatorn. Och det franska tv-programmet Le Petit Journal sammanfattade mottagningen så här på 20 sekunder. Le dictateur arrive, dit-il, et le voici. Bam! Moment, comme Jean-Claude a... Bulgaria, pardon? Yeah. Bulgaria is facing a very serious problem at its Turkish border. Bulgaria в момента е изправена пред много голямо предизвикателство. Only a major problem for Bulgaria, this has to be seen as being a problem of the whole of Europe. И това не е само предизвикателство, пред което е изправена България, но трябва да се гледа на него като предизвикателство пред целия Европейски съюз. I had discussion and debates again and again with the Bulgarian Prime Minister over the last weeks. През последните седмици дискутираме редовно с българския премиер ситуацията и какво трябва да се направи. On Wednesday I announced in the speech of the State of the Union in the European Parliament that according to my own views 200 agents should be sent to the Bulgarian Turkish border and money should be made available for 50 cars. Коментирах и в сряда по време на речта ми за състоянието на Съюза, че за България трябва да бъдат изпратени 200 гост-офицери на Frontex и също така да бъдат осигурени веднага пари за 50 кули, които са необходими за охраната на българо-турската граница. In the course of the afternoon, the commission decided to put at the disposal of Bulgaria a amount of 108 million. Протичането на разговорите днес след обед, Европейската комисия и Европейския съвет, Европейският съвет реши комисията да определи 108 милиона евро за на разположение за нуждите на България. Our intention is to bring this amount up to 160 million as the Bulgarian Prime Minister is asking for. И нашата цел е тази сума да достигне стойността 160 милиона евро, така както е искането на България и на премиера Бойко Борисов. We'll take under examine the next coming days and weeks the 52 millions which are still making the difference between the demand, the request of the Bulgarian Prime Minister and the money which we were able to put at the disposal of Bulgaria today. И следващите няколко дни и седмица ние ще направим необходимото, ще намерим механизмите, чрез които да можем да подсигурим и да предоставим на разположение и тези 52 милиона евро, за да допълним сумата до 160 милиона. So Bulgaria is not left alone. България няма да бъде оставена да е сама. Thanks to the numerous interventions of the Bulgarian Prime Minister. И това е благодарение на многократните интервенции на българския премиер и на Стоян. Много благодаря, аз трябва да тръгна сега. Благодаря. Секунда, че остави конференцията с Фицо и Туз да дойде да говори пред българските медии. Просто исках да му благодаря. Изкарахме го отгоре да дойде до тук. 108 милиона първоначално ще достигне до 160. Първо искам да благодаря на колегите, които най-много ни подкрепиха. Като се започна от канцлера на Германия, премиера на Унгария, премиера на Полша, премиера на Чехия, премиера на Словакия, премиера на Португалия, премиера на Финландия, да не пропусна някой, премиера на Италия, шведите, по общи линии всички. И тук не става въпрос само за българо-турската граница.
Става въпрос и за българо-сръбската, българо-румънската, българо-македонската, Черно море. 108 милиона евро, това са 216 милиона лева днеска и още 104 след няколко дена. Това са над 300 и колко излизат? И 20 милиона лева сме издействали днеска на България. Благодарение на всеобщата помощ, на разбирането и от Жан-Клод Юнкер, разбира се, тук и Кристалина Георгиева много помогна като еврокомисар, комисара Вронополос изе бележка, колегата Ципрас дойде и той да съдейства, защото ясно е, че България за всички се справя прекрасно при тези хиляди километри граници, които имаме с Турция, Гърция, Македония, Сърбия и Румъния. Всички знаят, че над 30 хиляди сме предотвратили или върнали реално срещу 500 на Гърция. Или двама официално са върнали до сега. Сиреч, към днешното решение трябва да си имаме предвид, че много от предишни решения, които сме взели в съвета, не се изпълняват от много наши партньори. Но днеска важното е, че имаше солидарност към и оценка на труда ни, на това, че незабавно трябва да се дадат парите като оценка на дейността на България. Ние имаме 13 милиарда фискални резерви. Ние имаме пари да извадим и да си платим. Но няма да е честно толкова усилия да полага държавата и да не се оцени, когато като обща европейска солидарност. И всички колеги, всички в изказванията си и категорично за това се и записа. България и Турция и други, разбира се, гранични страни до България, границата я има фиксирана в решението на съвет. Аз по мен си спомням отдавна, изобщо не си спомням, Желев, мога да си спомня така България да е посочвана отделно с отделно решение и целево да се направи нещо за България. Може би има по-старите журналисти, в смисъл по-с опит, може би да ме поправят, но поне аз в моята кариера не помня. Разбира се, много се говори днес и за какво трябва да се поправи в по-бързата работа на Европейската комисия, на Европейския съюз, на всички нас. Защото безспорно е по-хубаво място за живот от Европа няма. Сиреч, песимистите или тези, които атакуват Съюза, нека си направят извод. Всъщност и това беше и моето изказване. Кое по-хубаво има от Европа в света? Кое е по-хубаво? Къде е, какъв ни е модела, който искаме да следваме? Турския, руския, американския. Аз мисля, че Европа действително с всичките си красоти, дадох пример какво беше Братислава преди години. Идвал съм тук 83-та, 4-та, мисля, че или 5-та на европейско първенство. Беше едно село. Сега благодарение на европейска солидарност, виждате и между другото, това трябва да се постигне и в България с нашата програма за саниране. Вижте, няма един несаниран блок. Тук е направено общината с кофинансиране от хората. При нас изцяло го правиме с пари на държавата. Една, повтарям, политика, която превръща градовете ни действително в добро място за живеене. Разбира се, по-нататък ще мислим и за други, но като цяло съм доволен от желанието и амбициозността на всички нас да се отговори на популизма и национализма. Повтарям, няма по-добро място за живеене. Искаме да го развалиме или искаме друг модел. Да, може да се поправи, може да става по-добро, може самоуспокоение няма у никой. Просто видях колегите желание, амбиция да се докаже и още по-добре да става. Действително някои неща стават бавно. Видяхте, дори България е пример днес, че след като се видя проблема, посочихме го, може и бързо да действа комисията. Въпреки, че вчера ние направихме апликационните форми, днеска се взе решение до ден-два да се платят първите 108 милиона евро, или това са 216 милиона лева. Буквално до няколко дни ще бъдат... Тези 52 милиона евро да не достигат и от какви източници се очакваме да бъдат? Защото в бюджета буквално имаше толкова на Европейския съюз свободни, които можаха да освободят за 108 днес, а през други
програми, знаете, има за заетост, за спешна помощ, за... ще намерят другите 52. Просто аз държах днеска да се прибера с над 200 милиона лева, за да може да се отпочнат първите неща, да се почнат процедури, да се почват конкурси, защото знаете за кораб, за хеликоптери, за техника, това са обществени поръчки и трябва да имаш наличните пари, за да ги обявиш. Дали до мен няколко пъти каза, че кола, хора, средства в рамките на 40-50 хиляди евро са подготвили. И то не е, повтарям, всички знаят, че България има над 3% ръст на икономиката в момента, над близо 13 милиарда в фискалния резерв. И не е въпросът за 40 или 50 хиляди евро, или както аз му казах, на Жан-Клод Юнкер, или за 50 автомобила. 50 автомобила са 5 милиона. България има да си ги купи. Въпросът е обаче, това е европейската солидарност. Това е оценката на колегите и затова и чехския премиер Слободка сега каза, че иска във всяко публично изказване на колегите, които ще направят, да се посочи, че заради добрата работа България ще бъде поощрявана и в случая толерирана. А не, че сме казали, просиме, дайте ни, защото нямаме. Напротив. Това е оценка за работата. Благодаря на всички колеги в България, ако щете и на опозицията, и на парламента, че положиха търпение една-две седмици от пощенски гълъби, до какво ли не ни нарекоха. Но мисля, че като се върнеш с 300 и кусор милиона лева, да вкараш повече в бюджета, може и някой се намери да каже и благодаря. Или да каже поне не е лошо. Айде, да благодаря, няма да кажат, но не е лошо. Към това се стреми. Не е лошо и това не е лошо. Благодаря и специално Юнкер. Знаете, на около 500 метра са другите. Всички го чакат. Дойде да го каже на българските медии. Оценете го това. Видяхте, изключение само за вас направи. Il arrive. Et il va littéralement l'étouffer. Et être un peu familier. Il va lui taper sur la poitrine. Bam! À lui, il va se permettre de lui remettre sa cravate. Voilà, toi, je te remets ta cravate en place. Tiens, voilà, parfait. Avec un autre, il compare sa cravate. Tiens, ma cravate. À un commissaire européen, il tire carrément dessus. Chla! Le grec Tsipras arrive sans cravate, donc du coup, ah ben tiens, je te mets une cravate, c'est rigolo, et je te mets deux tapes dans le dos. Des tapes qui deviennent des gifles. Et de la gifle à la mandale, il n'y a qu'un pas, regardez. La mandale qu'il lui met au ministre des Affaires, c'est le ministre des Affaires étrangères du Luxembourg. D'où cette attitude de « je m'en fous » partout. Tendant. Oui, on pense qu'il s'en fout. Good to see you guys. Next. Allez, dégage. Ok. Allez, dégage. Allez, dégage. Allez, dégage. Oui, on pense qu'il s'en fout. Regardez quand on lui demande de se replacer. Approche. Un bisou, deux bisous. Et le troisième, je le veux. On dirait qu'il veut lui rouler une pelle. On ne fait pas de réflexion non plus sur le physique du vice-président du comité des régions européennes. Oh, t'es gros, toi. Oh, punaise, il va l'embrasser sur la tête. Ouf, il n'y arrive pas. On est passé à deux doigts du bisou sur le crâne. Alors à lui, il ne lui fait rien, et pour cause. Voilà, il a à peine le dos tourné que...
Le dictateur arrive, dit-il, et le voici. Bam! августа 1994 года Ельцин присутствовал на церемонии вывода российских войск из Берлина. С окончанием холодной войны их присутствие перестало считаться необходимым и желательным. Пьянство Ельцина стало для всех очевидным. Ближайшее окружение президента Ельцина было обеспокоено. Чем спокойнее обстановка, тем более Ельцин был подвержен алкоголю. Их опасения оказались небезосновательны. Очень скоро Ельцин забыл имя хозяина. Ровно день в день, ровно часы в часы, как мы подписали договор с федеральным канцлером, моим другом Гельмутом Колем. Первый раз я вам говорю, что вы провалились. Well, now for the first time I can tell you that you're a disaster.
качели, не встречаемся, качи, качелюшки, я вот уж три неделюшки. История повторилась. По дороге домой из США Ельцин должен был встретиться с ирландским премьером в аэропорту Шеннон. Торжественный караул битый час прождал президентский самолет. Я спас тогда честь России. Он был не готов к этой встрече. По утверждению Коржакова, телохранителя Ельцина, тот был не в состоянии вести переговоры. Но Ельцин рвался в бой. И пока ирландский премьер в недоумении дожидался президента, в самом лайнере шла яростная перепалка между президентом и его телохранителем. Так прошел еще один час. Просто я плюнул уже на свою карьеру и сказал, что можете меня потом увольнять, можете со мной что хотите делать, но сейчас я вас из самолета не выпущу. И не выпустил. Перелет был долгим, и он плохо себя чувствовал. У него скакало давление. Я понимаю, почему его не выпустили из самолета. Ельцин, однако, сделал хорошую мину при плохой игре, заявив по прилете в Москву ошарашенным журналистам. Я скажу честно, я просто проспал 18 часов в полете. До этого, понимаешь, значит, столько не спал. А служба безопасности не пустила тех людей, которые, так сказать, должны меня были разбудить. Я, конечно, разберусь, им врежу как следует. Но, ну что случилось? Ну, первый зам председателя правительства встретился, поговорил. Я сделал все, что мог. Уверен, что наши действия по достоинству оценят потомки. Нет, что ли? Ну. Значит, уверен, что наши действия по достоинству оценят наши потомки. Това, така, можем ли вече да говорим сериозно? Извинявам се, че трябва да викам, но това е фарс. Не трябва да се случва в българското посолство. Един обикновен въпрос искам да задам от Нова телевизия. Последните седмици една тема останаха като че ли в страни, покрай родна реч, майна, турското робство и така нататък. Критичният доклад на Европейската комисия. Какъв е вашият коментар и кога ще стигнем румънците, господин Борисов? Кога ще стигнем румънците? В кое направление? В момента ние имаме поне с 20% повече усвоение на еврофондовете, колкото Румъния. Поне с 20%. На 98-99%. Как да не е важно? Близо 7 милиарда са разплатени в България за последната година от европейски фондове. Всичките тези инфраструктурни проекти, конкурентоспособност, енергийна ефективност, всичко това е направено с европейски пари. А за кое? Доклада на Европейската комисия, госпожа Захарева може да ви каже повече по него, е достатъчно. Моля? Има... Съдебна реформа, двете как е, SMS-гейт, все важни въпроси. Господин Борисов, честития новия министър на образованието, който беше избран по изключително интересен начин, с негласната подкрепа на стария златен пръст,
и ДПС. Така, те не гласуваха, за да осигурят кворум, достатъчно мнозинство, 109 души. Няма значение, честито, правителството остава. Искам да ви попитам по повод статията в Шпигел, дали имахте шанс да прочетете. За всичко, което се случва последните години, свързано с господин Пеевски, за когото ние не говорим. Искам да ви попитам, когато четете неговите медии, потребявате него от неговите бизнеси, ваши или как да ги нарека, общи на всички, Шпигел интересно значи огледало на немски. Искам да ви попитам, започнахте ли да виждате в огледалото, когато се погледнете Пеевски? Благодаря ви. Това е категорично, мога да кажа, че не е верно. Категорично. И с цялата отговорност на това, което казвам. И ще ви дам един много конкретен пример. Само в последната една година от борбата с контрабандата и корупцията в бюджета сме хванали 2 милиарда 845 милиона повече от 2014 година. Само за януари месец сега са над 1 милиард 150 милиона повече събрани приходи в държавата.